Да, върви към това дърво. Колко е голямо? 70 декара. И виж, Няма ориентири, колко е 1 декар? 10 метра на 100 метра. Стигне до това дърво. Става по-широко. Тръгва и надясно. Това път е някакъв измислен. Не е съществува. Тия ще ги накроем на метровици и диви круши. И също тия мравуняци трябва да се сплоскат, за да може косачката да минава. Ами някои от тях не са. Ще ги оставя и ще ги заобикарам с косачката. Те реално поддържат да няма гасеници едно друго. Да. Да, след това се разширява там до края. От това дърво. И тук става много широко и много право. Тия дървета малко са се нахакали, където не е работа. Ето там, виж, отзад е нашето, тук едни дървета са минали нерегламентирано. Да. Тия за нищо не стават ситки. Шипки, ето това мая дива круша. Но джанки, шипки и дива круша. Една хвойна, едно борче. Тук вече има малко бук. Него мога да го оставя ли, какво ли да го правя. Мога да го проредя, виж колко е гъст. Той така няма да прави дървесина. Мога да го проредя. Ето това голямото е габър. Той направо си отишъл сам. Не, ти може да проредиш, защото тук има много издънки. Като махнеш 5-6 издънки и си достигнал до по-едно. Ама е доста роста. Някой друг борч мога да оставя. Просто няма да очертавам всичко и така. Ето тук пак се стеснявам, защото влиза отдясно горичка отпред, влиза като език. Обаче там накрая е съвсем чистичко. Ето виж тук, просто тия дребните изчезват. Виждам има капина и тя трябва да изчезне. Това клипче, ако го прата на Ники, да слуша. Ники го рано ще го чисти. За да се разнообрази. Значи тук трябваше да има нещо бяло. И може би бялото са били тия каваци и листата им са по-светлини. Ма не вярвам. Тревата, жълтата трева. Тази трева, жълтата, може ли тя да е правила бяло? Може. Може. Снимаш жълтата е бяло. И сега тук се разширява. Тук е красиво. Отива там долу в ниското. Виж колко коледни дръжче. Отива в ниското и наляво също напред. Не вярвам, чо. Виж колко коледни дръжче да си. Да, доста. Виж го, тук долу става най-широко. Всичкото това от там до там. Аз си мисля, такива по-малки борчета може да си останат. Може да ги офъкам да са без странични клони. Това е под 100 метра на... Под 100 квадрата е, така че това няма да ми пречи. Не, борчета си. Може да си ги
Може да ги продадеме неохички зимата. Може. На някой, който той да ги продава, който да ги даш колко. Да е много по-хубаво. Те бойдрите си крути и побили си двор. Самозалеснило се. Дай ми малко Е, сега се кача на хълма да ме зашляпка дъжд и тогава. Добре, хайде да ходим. Е, до ръбчето е, за да хвърля поглед напред. Ама тревата е идеална. Тук има толкова хубав дебел почвен слой, че няма къде. И знаеш колко минути го ходим? 5 минути. Тук е орано. Виж как е на бръзди. А просто то с времето се заравни, но са ми направили малка пакост. Но пък от друга страна са ми махнали малко